Идва да ти помагам. Чакай, Ево. Бегай оттам, бегай, той ще ги запали, бе. Раз, два, три. Ехо. Добре, бих казал. Не, добре. Айде, изчезвайте оттам. Изчезвайте. Айде. Това. Пустите много година. Добре. Красота от това момче, красота. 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 Страхотно. Това беше цялата работа. Да, прибирайте се и си довършвайте купа. Добре. Сега идвам.